Здравейте! Нека днес се потопим в една тема, която е до болка позната на мнозина. Става дума за онази ежедневна битка пред огледалото. Ситуацията е класическа. Косата е старателно измита и стилизирана предната вечер. А на следващата сутрин вече изглежда на клечки. Корените са натежали, обемът е напълно изчезнал и единственото спасение сякаш е стегнатата конска опашка или обилното количество сух шампуан. В такива моменти най-честата реакция е опитът косата да бъде тренирана, като просто се мие по-рядко. Измиването се отлага за 3, 4 или дори 5 дни с надеждата, че скалпът някак биологично ще се адаптира. Но истината е, че когато настъпи петия ден, ситуацията не само не се е подобрила, но и скалпът започва физически да тежи, а често се появява и един много неприятен дискомфорт. Преди да продължим напред и да потърсим решения, е абсолютно задължително да направим едно много важно трихологично уточнение. В практиката постоянно се наблюдават два различни проблема, които външно си приличат страшно много. Първият е истинския мазен скалп. Там имаме реално свръхпроизводство на себум. Вторият обаче е дехидратираният скалп. При него кожата е толкова жадна за вода, че започва да произвежда мазнина като спешна защитна реакция. Подходът към тези две състояния е коренно различен, но тук ще се фокусираме изцяло върху първия случай, а именно истинският мазен скалп. И тук логично изниква въпросът, защо изобщо косата се омазнява толкова бързо? Дали всичко е просто въпрос на генетика? Всъщност, себумът сам по себе си не е наш враг. Той е напълно естествен и абсолютно необходим механизъм, който поддържа кожата еластична и предпазва косама от накъсване. Проблемът идва, когато масните жлези преминат на прекалено високи обороти. Независимо дали причината са хормони, постоянен стрес или просто неправилна грижа, себумът започва да се трупа по скалпа много по-бързо, отколкото тялото може да го усвои или отмие. И точно тук нещата стават наистина сериозни, когато този излишен себум се смеси с естествено отпадащите мъртви клетки от кожата и с микроскопичния прах от въздуха около нас се образува нещо, което специалистите наричат невидим асфалт. Този плътен слой буквално задушава фоликула на косама. Щом фоликулът спре да диша свободно, кръвообращението рязко се забавя, косамът започва да изтънява, губи всякаква жизненост и в крайна сметка може да започне да пада преждевременно. Така се затваря един омагьосен кръг. Колкото повече от този асфалт се натрупва, толкова по-бързо се омазнява самата коса. Как обаче да разпознаем със сигурност истинския мазен скалп? Има няколко много ясни сигнала. Първо, косата става видимо мазна още на първия или най-късно на втория ден след измиване. Второ, обемът спада буквално веднага, щом косата изсъхне. Трето, усеща се една постоянна тежест в корените. Но най-категоричният знак е липсата на какъвто и да е сърбеж, лющане или болезнено опъване. Ако кожата на главата е напълно спокойна, но въпреки това прекомерно мазна, значи със сигурност говорим за мазен тип скалп. Раздел. Най-честите грешки. Нека видим защо този проблем толкова често се задълбочава, вместо да намери своето решение. Вече споменахме първата и може би най-масова грешка – опитите косата да се тренира с рядко миене. При мазния скалп това има абсолютно пагубен ефект, защото просто натрупваме още повече от онзи задушаващ слой върху порите. Втората системна грешка е използването на агресивни сулфатни шампуани. Те измиват всичко толкова силно, че кожата остава напълно суха. Това изпраща панически сигнал до мозъка, че скалпът е беззащитен и жлезите започват да произвеждат още повече себум, за да се спасят. И третата грешка е липсата на дълбоко почистване. Обикновеният шампуан мие само повърхността и просто няма силата да разтвори втвърдените натрупвания вътре в самия фоликул. Именно заради това ни трябва напълно различен подход. Здравата коса никога не е резултат от един единствен магически продукт, а от правилна, биологично обоснована логика. За да се нормализира мазния скалп, е нужна ясна система от 4 точни стъпки. Те са почистване, измиване, баланс и накрая допълнение. Започваме с стъпка номер 1, която е и абсолютният фундамент на цялата терапия – почистването. Веднъж седмично е ключово да се прави специален пилинг за скалп с аха киселини и върбова кора. Защо точно киселини?
За разлика от механичните скрабове с твърди частици, които буквално дерат кожата и дразнят масните жлези, плодовете киселини действат интелигентно. Те изключително фино разтварят онова биологично лепило между мъртвите клетки и себума. По този начин скалпът се детоксикира и започва да диша свободно, което е и тайната за връщането на обема в корените. Стъпка 2 е правилното измиване. При мазен скалп, твърдите шампуани без агресивни сулфати са истинско спасение. Формула с ментол, балтийски бор и хвощ е просто идеална. Ментолът стимулира кръвообращението, а борът и хвощът регулират омазняването. Но има и един специфичен сценарий, ако освен мазен скалп е налице и мазен пърхот. В такъв случай отлична алтернатива е шампуанът с лавър и черен кимион. Той има мощно противовъзпалително действие и балансира отделянето на себум благодарение на зелената глина в състава си. Преминаваме към стъпка 3 – поддържането на баланса в дните между измиванията. За да не позволим на скалпа отново да влезе в онзи стресов режим на свръхпроизводство на себум, на помощ идват хидролатите. Един хидролат от типа билков баланс, който представлява чиста водна дестилация на розмарин, коприва, лавър и хвощ, върши чудеса. Копривата е доказан регулатор на омазняването, докато розмаринът държи фоликулите активни. И тъй като това е продукт на водна база без никакви масла, той не отежнява косата изобщо, а просто я поддържа чиста и тонизирана. И така стигаме до стъпка 4 – допълващата грижа за дължините. Има едно златно правило в трихологията. Шампуанът е създаден за скалпа. Косата по дължините обаче иска съвсем друго отношение. Тя има нужда от заглаждане на кутикулата и предпазване. Точно тук се намесва балсамът. Но когато говорим за мазен скалп, правилото е желязно. Балсамът се нанася абсолютно и само от нивото на ушите надолу. Продуктът в никакъв случай не бива да докосва кожата на главата, за да не предизвика ново омазняване. За да превърнем цялата тази теория в реалност още днес, нека обобщим един изключително практичен протокол за действие. Първо, преди следващото измиване се прави AHA пилинг. Нанася се в корените на суха коса с лек масаж и се оставя за около 15-20 минути, за да стопи онзи невидим асфалт. Второ, косата се мие тогава, когато има реална нужда, а не по някакъв строг график. Ако е мазна на втория ден, просто се измива нежно с безсулфатния шампуан. И трето, всяка сутрин се впръсква хидролат директно в корените за свежест и баланс. В крайна сметка, здравата коса е просто едно огледало. Тя отразява състоянието на почвата, в която расте. Мазният скалп категорично не е присъда, а просто временно състояние, което има нужда от биологичен баланс, а не от агресивно пресушаване. Щом заменим битката с мазнината с интелигентна и нежна грижа, резултатите идват почти мигновенно. Което неизбежно ни води до един много интересен въпрос. Какви ли други ежедневни, рутинни навици саботират несъзнателно здравето на косата ни, без дори да подозираме за това? Живица.